Един от най-важните въпроси, които можеш да си зададеш е: кой си ти? За да отговорим на този въпрос, трябва да се върнем в началото. 13,8 милиарда години по-рано. Големият взрив. От водорода и хелия, които изпълвали Вселената, се родили първите звезди и галактики. В сърцата на тези звезди, под огромни температури и налягания, се формирали по-тежките елементи. В края на своя живот, звездите избухвали и разпръсквали тези нови елементи из Вселената. От тяхната пепел започнали да се раждат следващите поколения звезди. Около тези звезди вече могли да се формират планети. Благодарение на смъртта на своите предци, тези нови звездни системи имали необходимите съставки за живота. И някъде там в мрака се родила нова звезда. Около нея се образували планети. На една от тези планети скоро щяла да започне забележителна поредица от процеси. На тази планета се появил живот. И едно от съществата на нея си ти. Ти си роден от праха на предшествениците на Слънцето. Ти си звездна материя. Това, което правиш, е каквото прави цялата Вселена на мястото, което ти наричаш тук и сега. Ти си нещо, което цялата Вселена прави, по същия начин както вълната е нещо, което целият океан прави. От мига, в който за пръв път отваряш очи, ти си Вселената, пробудила се чрез теб, за да изпита и опознае сама себе си.